Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, където ще си отворя собствено кафе. Играта се оказа наистина интересна и ми напомня на стари подобни игри, които съм играл. Разбира се, след като изгледате видеото и искате още на нея, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като ако минем 5000 лайка, ще видите следващият епизод, възможно най-скоро. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Напомням за пореден път, че на 29 април от 10 сутринта на вторият етаж на терасата на Paradise Center в София ще бъде премиерата на книгата ми Светлината за цянката. Там освен, че ще може да се снимате с мен и да си вземете книгата, ще има и огромно раздаване, което ще е само за присъстващите. А след това продължаваме с 24-часовият лайв, където ще има и още награди. Така че ще ви очаквам на 29-ти. След като разбрахте кога и къде ще бъде премиерата на книгата, искам да благодаря и на спонсорите, без които това нямаше да бъде възможно. А именно, Puma, Samsung, благодарение на които вече разполагам с Samsung S23 Ultra, разбира се, Acer и магазини Zora, с които ще видите каква изненада ви очаква вътре в книгата. А сега да се връщаме към видеото и да започваме с играта. Да те питам преди да започнеш, булевард да пречи ли ти да затвори или... Не, най-много да чуя някой топ моторист. Добре. Как да се казва кафето? Монстър кафе. Това си мислех, ама не. Що? Как би си кръстил кафе, ако имаше кафе? Брат, просто го кръсти с пътия, не знам и аз. С пътия! Това по-скоро ми изглежда като спат IQ. Това се приема. Добре, давай, така е добре. Има някакъв чар. Спат IQ! Ето готово! Пише отваря скоро. Мали! Не, това е тази барака. Еми, това ни е кафето. Никой я да пи от тебе кафе. Не, ние май тука живеем, ето го. Живеем си до работата. Живееш в бараката и кафето ти е топа, къщата ти е ужас. Ами по принцип, само да ти кажа, масово се практикува хора, които си купуват по-големи къщи, долният етаж, първият етаж, да го дават под найем за някакви магазини. Въпреки, че мен лично не ме кеви как, нали, стават така нещата, по-добре ей така отделно. И да си направиш къща в двора, ама не такава. Нали? Това човек, бизнесът ти е по-скъп от къщата. Нали? А в последствие ще се развие, което така трябва да стане. Но дано мога да си подобря и бараката. Преди да влезеш в кафето, отиди при съседите. Къде са ни съседите? Отсреща има къща. Ааа! Ач! Тази патрука мина с 300, бе! То не мога да отида натам. Ти можеш да разградиш бизнеса, май така да го разшириш. Да, последствия. Така, сега трябва малко да почистим. Ай, монстъра ще те взема за чистачка, какво ще кажеш? Отказвам, любезно. Що? Няма да работя за тебе, Васи. Що не? Защо да? Добре, ако ти плащам повече, отколкото получаваш в момента, би ли работил за мен? Колко ще ми плащаш? Са. Еми, ако някога стане така... Повече, едно левче повече. Добре, ако стане някога така, би ли работил за мене за 2000 лева на месец? Лека работа от компютъра. Лека работа от компютъра, що не? Попречи. Ето, значи за в бъдеще монстъра ще работи за нас. Така че, ако си спре YouTube канала, да знаете за какво е. Не, чак, то не пречи, имам и YouTube канал и да работя за тебе по-удън. По принцип да. Да, а менюто ли е? Чакай, бе, той има още бокуци. Оп, това е. Носиш кошчето със себе си. Да. Сега трябва включиме бушона. Штрак. Яба, тръгна компютъра. Добре. Ревюта, 0. То не сме имали клиенти. Така, какво да купим? Чашки. Мини кафе. И това трябва. Останалите ще мога след това да ги купувам след като си мина туториала. Добре, трябва да купим кафе машина. Има адски много неща, между другото, доколкото видях. Е нормално. Де, какви размери има? Тук трябва интересно да ги купиш май обаче. Каргото идва. Ще ни донесат продуктите.
Я да видим дали ще паркира. Не, според мен ще ги изфърли. А то буквално това направи. Леле, къде ги изсипа маняка? Отваря кашоните. Аз направо отвън го отворих, кафе машината. О, играта ми позволява да си го слагам къде си искам. А, това прозвуча грешно. Накриво е. Така. Чакай малко. Абе, право е. Добре. Тя изправи в последствие. И... това да го взема и да го отворя вътре. Аре де? Дай ми кажи, можеш ли да претърсиш в кофата какво има? Тот имаш един контейнер. Правиш. А къде да го сложа? А, чакай, в... ей, тук трябва да го наредя. Добре, автоматично се подреждат. Това ми харесва. Това ми харесва, че ако трябваше да ги редя едно по едно, като ако си спомнеш она играта с готването, дето с една ръка, и ето сега тук мога да си поставя всички направо. Кафе, стара Бразилия. Е, искам нова. Няма нова за тебе. Така, open your shop and wait for your first customer. Добре. Чакай, преди да отвориш. Докато чакаш за първият ти клиент, отиди до контейнера отстрани. Искам да видя дали може да пачка. Между другото, туалетната не бачка, ще се напикаем. Имаш запикаене нужда? Еми аз не, но клиентите предполагам. Добре, тук му отвърляш бокуците. Я отиди отзад да видиш туалетната. Я, пожарни минават. Това дали значи, че може да се запалим? Ами... предполагам да. Туалетната ще стане използваема. Тя е някаква много миниатюрна. Мхм. Ихи, гледай цените, човек! Нема ще помня такова кафе. Така, отваряме и чакаме. Да видим. Добре дошли! Разполагаме с безплатен Wi-Fi, който изобщо не ви краде личните данни. О, я виж, мацка! Стабилно. Задъра бебце, какво правиш? Хелло, иска мини еспресо, така. Това е минито. О, мога дори да и нарисувам. Знаеш какво да и нарисуваш, нали? Да. Направи го. Не, не, не прави усмивка, моля те, другото направи. А, така. Хайде, че ти не можа да го очертаеш. Котка ли ще се опиташ да го направиш? Да не прилича на това, което трябва да прилича. Ето! Прилича на това, изглежда по-зле. О, не, не, не. Я не рисувай едно мъза за щастие. Айде ще направим сърце. Ето така. Е, сърцето успя да го нарисуваш. Ей са? Не нарисува магнитника. Оставям чашката тук. Да, давай чашката и да си ходи. Трябва да взема, трябва да взема бразилското кафе. Трябва да го сложа. Трябва да го сложа тук. Това го връщам. Сега трябва да мелим. Върти, върти. Ти шо не си го смелил предварително, а сега го мелиш чак. Еми, не знаех. Това трябва да го... това трябва да го напълним. Браво. Мале, справяме се брутално добре. Ай, чашката, чашката! Не излей го на земята просто, за какво ти е чашка. Машин аутпут. Чакай, можеш ли да нагласиш? А, трябва да сложим филтъра, чакай малко. О, верно. Филтъра? Това? Но това е друга чашка. А, това, това са шотове, Василе! Не е за кафе! Е, защо ми ги дава? Не знам. Чакай, ето! Трябва в чашка и после в другата чашка. Ааа... ето! Изцежда се! Ясно! Ей! Много бавно! Малко по-бързо, ако може! Това дали ще изстигне? Мини еспресо. 60 мл ли го иска? Не знам! Колко го искаш, бе, жена? Показва... май показва капацитета на чашката, а не колко иска. Ето, готово, готово! Значи... това го слагаме... а, моля! А, тъй ли трябва да става? Не съм виждал някой... не, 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 не мисля, че е така да работи по принцип. Може и да работи, не знам, не съм работил. Няма да мием чашата. Няма да мием чашата. Направо я оставам там. Ето, готови сме. И трябва да извъннем, защо ние трябва да...
Е, за, чай са! За да е яко на душата. Сега трябва да измиеш и филтъра и чашката. Чакай, трябва да измием това? Не, това трябва да го фърлим в контейнера, чакай малко. Ето да, тук. Пак. Това е за почистване. Добре. И сега трябва да погледна книгата за рецепти. On sale. Мисля, чакай, това е... Трипло. За сега всичко иска еспресо. Да. И ко? Бай? Мога да купя нова машина. Мисля, че ти е рано за машина. А, и сега трябва да си... Да. Трябва да си легна в нашето прекрасно легло, за да завършим туториала. Какъв успешен ден. Искам и аз мисля, че вторият ще фалираме. Първият мина добре, защото беше туториал, вторият вече ще фалираме. Кефи ме как кафето ти е посредата в нищото, дори не е някакъв основен път. Че не кажеш да има причина да е там. Нали? О, дали ми 500 бакшиш играта за това, че си минах туториала. Искам и се аз в реалния живот да мога правя чимът и да вара пари от тях. Не баш така. Еми айде да отваряме кафето и впоследствие ще може предполагам да сложим някакви столчета. Имам 8 минути. За 8 минути трябва да му направиш 10 кафета. Не. Значи по моите купуваш стандарти. По твоите стандарти няма да получи кафе за целия ден. Значи той иска мини еспресо. Е, добре. Ти си добър в тия. Това няма как да го объркам. Я да видим дали можеш... Колко бързо мога го направиш, давай. Спидрън. Спидрън. Спидрън на кафе. Напиши му на чашката бързо, докато се пълни. Какво да му напиша? Бълболечка. Не. Бръмбър, а не. Бъди. Добре. Какво е това? А, доволен. Усмихнато личице накрая. Много е крив. Какво е това удобно е? Това му е ланеца. А, ланеца от устата ли му зависи? Еми не трябваше да е от там, ама за жалост от там стана. Така. Е, сега ако не си доволен, майна не знам. Е, доволен е. 30 долара за тази глупост. А, са. Искам да видя ревюто. They beat me. Моля! They beat me! Аз мисля, че тая е наркоманка. Чакай. Не, тя изгледаше като наркоманка. Не, я ли видя как се реши? Ще платиме за фейк ревю. Да, 50 долара. Кой плаща за 3 звездно ревю? Кой? Василе, наби си го сам току-що, брат. Какво да направя? Плати си за 3 звездно ревю. Ето имаме и стил, бе! Моля! Fast walker. Не. Атлетик. Ай, професионалист си служи. А, виж, мога да се бия с клиентите! Дето взимай, пишат лоши ревюта. Взимай. Е, няма, ще... А, мога. Е, имаш парите за всичко, да си го купиш. Значи, целта в играта е да си купиш всички умения просто. Това беше и в Streamer Live Simulator. Не! Кафе... Гейминг кафе симулатор, нещо такова. Там човек клиентите, които пишеха лоши ревюта или бягаха без да плащат, ги пребивахме. И пак им взивахме парите. Сигурно пак ще има нещо такова. Я преби следващия си клиент. Чакай. Дай да изчистим само. И да изхвърлим тази кофа, че... Тази кофа е прокосмокачка. Да. Не ми дава да интеракна. Добре. Носи си го в себе си, кой тип. Кой дойде да си хвърли букука, трябва и избяга докато си още тук. Ето бе, това го хвърлихме. Спатия. Спатикю, бе. Спатия ми харесва повече. Моля ти се, няма пари. Мале, колко много неща има. Човек, ти разбираш ли, че аз ще науча наистина как се прави кафе. И да ти кажа, по-добре е да ходиш да работиш в някое кафе, не пред да играш тази игра. Нали?
Ето тук са има и други работи. О, кремчета. Поне ще придобиеш истински умения. Той тук. Ето виж. А, купи му столче, да си седне човека, който да, купуваме две столчета. И останахме с 30 долара. А, лепни го отвънка да седи да чака. А, не, не, не. Вътре. На барбота. Мали. Не си затворил заведението, че не идват. Да бе, много ясно. То пише opening soon. Отвън има ли какво да подобря? О, имаме нови рутери. Рутер. О, security камери. Е, добре, признавам им го. Климатици. Отопления. О, е, тия са брутални. Мога красиво да го направиш, като се занимаваш. Мога да взимам заеми, ако нямам пари. Ако фалираме случайно, че с моите умения, като гледам... О, пристига. Абе, да го взимаш. То ние хубаво ще още две кафета ще мога да направиш. Ние хубаво поръчахме столове, ама имаме малко кафе и накрая ще фалираме. Ето го. А, имам бухалка. Значи, ако някой пише лошо ревю, вадим и бием. Фани инвентара. Да, сега след следващата поръчка поръча и кафе. Здравей, да внимавай да не ги щупиш. Гледай как ги фърли. Така, ой! Е, ти два столи имаш. Това беше измама. Това столче е болезнено обидно. Толкова е малко. Точно това ти казвам, фейк реклама. Бях скамнат. Ей, ми Василе, за тези пари това. Моля, това е за джуджета. Това е най-обидното нещо, брат, представи си, това е за детска градина. Отивам да спия, че стана тъмно. Е, можеш да си вземеш после и телевизор, да си сложиш и в къщичката телевизор и в кафето телевизор. Колко часа ако ще спиме? 12 като мен. Опа! В 7 сутринта отваряме. А! Той работи между 8 и 20 часа. Още един час ще поспим. Успа се за 12 минути, Василе. Е, кога направя? Даже после чака пред те. А, не, това е табелката. Първи работен ден. Важно е да се успим. Така, отваряме... Оф, това е малко досадно. Направили са вратата да се отваря сама. Е, това е задава се. Те всички идват отзад зад заведението. Какво има за тебе, град? Не знам, явно. Яре има какво ще иска. Жени. Мини... Допио. Айде, yeah. Васе рецептата. 60. 60 милиметрово. А каква милиметрово. Е... Как да го на... Даремов допил means double in Italian. Да, double shot or two espresso shot. Аха! Абе, Василе, ти на унази мисля, че не ти го хареса, защото май даде... Да, грешно. 60 мл, не 90, тя искаше 90. Май за това не ти го хареса, ако си спомням правилно. Не бе. Оф, ти не си го хвърлил, това през 24 часа. Ей, това е фул, как да го изчистя, бе? А! Хвали го в кофата. Аха! Не знаех, че се пълни. Мислех, че е безкраен контейнер. Къде? А, 7 минути. Леле, за 7 минути няма как да не го направя. Е, ще го направя без проблем. Ти в мен ли съмняваш? Аз станах професионалист тука. Нищо чувство... Да те... Ето са. Малко ти е крива машината, са забелязвам. Или ти си застанал на крива, не знам. Значи... А колко милилитра го иска? 60. Добре. Две дози просто. Една доза. Две. Сега ще видим. Пич, чашката ти е 60 мл, ма я пълниш до 30 всеки път. Няма ли по-голяма чашка, де? Не, то не е проблема чашката. Проблема е... Май мелачката ли е проблема или филтъра, не знам всъщност кое. Боре, ще ми свършат чашките. Ще си купиш. Нарисувай... Я ме нарисувай мене на чашката, докато става следващото кафе. Тебе да те нарисувам. Не, не ме нарисувай. И тука си чувака. Не е вярно, сега съм се скъсил. Понякога имаш малко брада. Готово. Това малко прилича. Дяволи. Красавец. Така. Моля ти се. Напълни го догоре. Ето бе, напълни го. 60. Как работи това? Бе, не знам. Моля ти се. Бъди доволна. Ие, браво бе. 60 так. Трябва да се поръчаш. Виж. Не да си го пия тука. На табла. Това е болезнено да го гледам.
Ето, дойде още една клиент. Какво искате, госпожо? Поръчи кафе, мини... докато... Трипло. Ти се прави другото. Триплото? Триплото? Very Триплото. Intense and espresso based coffee. 90 мл. Аха! Верно е било 90, бе, маняк. Мастик, да. Бич, пишеш ли си го и преди? Еми, не съм го видял. А то ще ми свърши обаче това. Да, поръчай си кафе след това. Дали имаш някакъв друг бит, освен бразилски? Еми, дава, ама за бъдеще. Значи, виж, сега го пускаме на двойно и после едно единично. Брат, заради тъпият ти клип, сега ми си допи кафе, ще хора къде свършим да си направя едно, мамка. Пие ти се кафе в 6. Пъч! Не ми пука за чеса. Не ми кради таблата, ей! Ей! Къде тръгна с тази табла? Пребия, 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 Фария, тя вече ти плати и ти сложи позитивно рибо. Слагай бързо бухалката, давай. Ще ми крадеш таблата! Нокаут! Убивай всичките, които... Аз мисля, че всичките ще ми крадат таблата, така са настроени. Но все пак получи качивмент. Абе, чай през това време аз да... напълня да това. Аз защо ми се пие кафе? А, между другото, аз после мисля, че ще мога да си направя автоматични грайндъри. Ето това, Кения. А, вземи това другото. Не, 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 в следващото го вземи да го пробваме него. Що да... 50 на 50. Ами не взимай пак бразилско, вземи някакво друго да прод хората. Колумбийско, да... може 10 трева. Вземи от Етиопия просто, мани го това колумбийското. Ама чакай! То... то си иска еспресо. Няма... ама няма, то това е вида кафе. Аха! Добре, чай само да обслужа. Така. Айде още един път. Ще мине ли още един с това? Не. Не, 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 давай. Абе аз да си пробвам късмета. Това се напълни, трябва да го изчистиш пак. Ето какво автоматично ми трябва. Че това е занимавка. Затова мраза да гледам игри за ядене и за пиене, защото като гледам как ги правиш, ми се допива или ми се дояжда. Еми шанс, добре, какво да вземем? Дай надолу, има още. Етиопианско. Абе, дай надолу, бе. Има ли българско? Няма, разбира се. Ай, тия са по-скъпи. Ама е по-качествено пък. Не, по-големи са пакетите. Аха. Еми... еми, вземи малък пакет, пак не ти трябва голям. За сега и вземи... индонезийско. Добре. Не знам защо, просто... и чашки. Ще купиме... мини, смол и медиум. По 10 чашки, това е много... а баре и голямо ще купя. Много постно. Ордер. Просто другите ще са по-скъпи и ще си заслужава, така че... ти почти да цялото време си отне, за да не поготове. Готово, доволно е. Ехе, 90 долара! Василе, трябва да им купиш масичка, човек. Той е забой. Гопника го уби. Да, и той иска трипло. Човек на мене няма да ми стигне за трипло. Еми, преби го и ще се разкара. Минеш и изчака малко. Буса сигурно ще успее да дойде, докато... това е празно, нали? А не, има 10 грама в него. Ае... и какво ще ги правиш тия 10 грама? Еми, ще го пазим за... ще го пазим за следващия клиент. Не мога да се напълни, хвали го буклук. Колко време доставката е? Още една минута. Добре. Еми, тъкмо ще съм почти готов. Направо през това време ще затворя кафето. Надявам се да не го изгоня. Добре, не го изгоних. Той се тъкнат завинаги тук. Заедно с жената. Как ме следи? Роботизирано животно такова. Кефи ме как ръка му минава през толчето. А, тя си излезе. Взете и таблата. Е, да бе, те всички ще взимат. Не, овце, да. Овце си. Тя си е нейната табла. Тя си я носи от тях си. Оле, тази машина много бавно, бе. Никъде вземеш по-хубава, по-бързо ще става. Даро ми донеса ти по-големи чаши. Чакай, тия долу какви са? Чакай! Ето! Ама не, тука са... а сега... мисля, че тия чашки не мога да ги сменяш, тия са си...
Е, то така ще става много бавно. Или най-вероятно това е някакъв ачивмент. Кво ти ги хвърли пак? Чакай да го настърим отзад. Кво направи бе? Кихна. Ето бе, те се настаниха, добре. Не, не, кафето трябва да отвориш, да му го направиш. Чакай, той кафето е тук. Това го оставям. За 10 няма да успееш. Къде ми е кафето? Това ти викам. Е. Това трябва да е кафето. Ама аз го оставих тук, не мога да бъркам. Интеракт. Не мога! Как бе? Искам ревю. Мога ти да напише петичка. Да бе, типа повярва. А, мога да си апгрейдна цялото кафе, виж. С паркинг. Да, не, мога отстрани е паркинг. Ооо! Е, това, виж тук купуваш следващата част. Виж! Да, да, да. С две такива! Да, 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 да. Ама ще ми трябва работник. Е, той имаше работници там. Дали бе? Айде, а, ето бе, имаме го! Трябваше да натиснем на шкафа. Опа. Нищо са си имаш, нареди бразилските на един рафт и другите на друг. Или си ги слави където си искаш, няма значи ми. 50 секунди. Бале майко, какво? Стой! Айде, 40. Стой пич, моля ти се! Не си тръгвай! Ще ти изтине кафето, братле. Не! Преби го, ако ти напише негативно ревю. Преби го, преби го! То си знаеш, че ще бъде на битка, като влезе още. Къде отиде? Ето, зад е за това. Ходи, ходи, гони, гони, гони. Избяга! Та ще иска трипло, нали? Не, ми не е стрес. Моли малко да председя от това някак си. Сипи малко вода от мивката. Чакай, минито, колко беше? 30, нали? 30? Нищо не правиш, само една рутинка. Защо правиш? Дава ми това! Чакай, не 30, не 30! И доволна! А не е истина. О, не! Направя хвърля и не е в буклука. Е пък като смекиш, че са го нарисували. Абе ти не можеш да изчистиш? Ох, още една. Чай да затворим, че не смогваме. Мини. Минито беше 30, нали? Да, а Василий, как не го запомни? Ама не, чакай, той е еспресо, добре. Ама защо искате мини, бе? Искайте едно голямо. По-добре, че ти искат мини. Първо иска би другото пакетче. Да бе, шеф, е спокойно. Айде, букука. Не сети се. Така, да го стръскаме. Да го изтръскаме. Ооо, чай гърба ми. Нов скил си отворих. Къде бяха скиловете, между другото? Брат, не знам къде са ти скиловете. Не знам какво бутони цъкаш. Ало, ама той за скиловете искат пари. Ти си взе най-безполезният скил. Принцип. Абе... Та игра може да се фармиш с месеци. Ей, това нещо. Бариста. По-бързо ще правим нещата. Да, само лето си изхъби парите, за да пребиеш хората. Ами... А може би последния скил, който трябва да вземеш. Апа. Абе, ние разве батки пък. Айде. А, тя този... Втори левел! А, то кафето така ли не ще трябва да е затворено, защото работим до 20, тъй че време е да лягаме. Така, за жалост имаше един недоволен клиент, но все още се учех. Надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!